Всичко да става математика на вечерен. Дядо, пускай ме малко химия. Пускай Менделеевата таблица, моля. Всеки момент ще свърши. До тук е 10 000. Менделеевата таблица, пускай! 2 лева. Нямаш апартамент. Апартамент няма. Отиваме в класната стая на BTV за един урок по химия с Биляна Гавазова. Жители на Велинград и близките селища се събраха на протест в Пазарджик. Те настояват екоинспекцията да не дава зелена светлина за рододобивна мина с флоуфрам в близост до Велинград. Едни откриват артефакти, други нови факти. А Биляна Гавазова по призвание Менделеева откри нов елемент. Флоуфрам. Еврика! Няма как. Някои елементи от периодичната таблица ще трябва да се бутат, за да направят място на новото си другарче. Флоуфрам. Вече сме при научно доказаният капацитет по всичко. Професор Бучко! Днес късата клечка изтегли канцлера на Германия Ангела Меркел. Тези политици, Меркел и брюкселските водачи, те изпълняват поръчки на западната финансова мафия. Тая мафия хвърля луди пари за рекламирането на Меркел и за преизбирането и за четвърти път за канцлер на България. Чуга, бе! Като знам каква идилия цари между Бойко Борисов и Ангела Меркел, нищо чудно Бойко кавалерски да отстъпил някой мандатче на Меркел. Амарачко, професорът най-добре знае. Той е канцлера на ефира. Ако иска, може да назначи за премиер и Джурджан. Отиваме на купон. На купон, пакотян. Приключваме баланса с Яна Чинкова от новините на канал 3. Супер! Председателят на парламентарната бюджетна комисия Менда Стоянова обяви, че се очаква разходната част на бюджета да включва 2,5 милиарда лева повече в сравнение с тази година. Най-после ще може да купим изтребители за армията. Не, сигурно. Суекса! 2,5 милиарда лева. Ще можем да си купим не само изтребители, ами всички противникови армии. Дори ще остане някой друг лев за уроци по математика за Яна Чинкова. 2,5 милиарда лева повече в сравнение с тази година. Ох, бабачко! Ох, бабачко! Чудна земя българска, който има мини за флоуфрам, изкарал по 2,5 милиарда лева на година. Минимум. И как няма Меркел да се натиска да е канцлер на България? Тя да не е луда, изтървете! Как моля се!